Имах пробвали сме тея, много са хубави. Утре мисля, че ще пробваме тея, много са това и това. Но искам да пробвам правим. Пробвала съм червения, синя, белия, само че розови не съм. И съм го намерила за 2 лева, така че... Окей. Уяк! Добре, да пробваме. Пак! Има вкус на хапче. Наистина, има вкус на хапче. След това манго мисля, че му свършва вкуса, защото... Ай, комар! Защото не е толкова хубаво, ама... Има вкус на хапче. Двете са много яки. И вкуса му е... череша. Няма вкус на череша, има вкус на хапче. И утре ще пробваме ето това и тези дъвки. Yes!